Скъпи ми Цецко! Знаеш ли защо да викам скъп? Що сме приятели, ме писа от 100-200 години вече? Не, защото безплатният ремонт ми излезе някъде около 2 мона заради щети, които как да е. Само ми кажи, кога ще приключи тази работа? Кога? Виж ме, Фица, ние в Льофикс. Ние в Льофикс, Ей, кога ти почерне газа, кога стана кюмурчия? Фица, не така. Значи хубавите работи стават бавно. Дедо ми... Цветко, Цветунци, А виж как знаеш, виж си как знаеш. Той казваше така. Бързата работа, много разходи. Айде да видим, ако не стигнали колегите, ела. Казвам, че всичко ще бъде наред. Сега само влезно. Що да те Вашата некомпетентност излага по господин Манол. Това не е моя. Това е саморазривна замаса, която бързо бяга и много лесно се нанася. Що ме се разгибна, значи нямате нужда от мене тук. Айде, Вицин, да бъда да пива и ти покажа на газели. Давай. Страшно газели, значи не бъдете нищо.